Здравейте, аз съм Владо. Здравейте, аз съм Анна. Днешната цел е връх Етрополска баба в Стара планина. Първата спирка ще е при най-високия ЖП мост не само в България, но и на целия Балкански полуостров. ЖП мост Буново. Спирка номер 2. Паметник на загинали войници в руско-турската война и панорама към връх Баба. Баба, 1787 метра над морска височина. Ако ви е харесало днешното видео, чукнете палец нагоре и се абонирайте за канала. Може да ме последвате във Facebook и Instagram. Линкове долу в описанието. До нови срещи!